Доскоро се чувствах всестранно развит, особено от кръста надолу. Нали? Днес обаче разбрах кой наистина е всестранно развит. Това е Ахмед Доган. Аферим ашкосун машала. Оказа се, че този хубосник е получил 1 милион и 500 хиляди лева, защото бил, забележете, консултант по проекта Цанков камък. А уж беше завършил философия. Какво стана? Това един философ да консултира строежа на хидровъзел е все едно аз да консултирам пускането на андронния колайдер. Защо па не? После проектирам едно-две молчета, позанимавам се година-две с самолетоностроене и като се пенсионирам, се оттеглям на някоя тиха орбитална станцийка. Ама, какво се чудим? На човек, който е вдигнал такива сараи, може ли да му се опре едно нищо и никакво си хидровъзълче? Ще го вдигне, не, ами скоро яец Белене ще подкара. Ето какво всъщност се е случило. Доган е сключил договор с приятелската фирма Минстрой, което сигурно значи мини, демек прекара и строителя. И прибра в джобчето 1,5 милиона лева, за да възложи проекта на когото трябва. Представете ли си? 1,5 милиона. Само за сравнение, един работник на минимална работна заплата ще изкара тези пари за няма 520 години. Дет се вика за едно турско робство. От ДПС заявиха, че всичко било законно. Разбира се, аз по-честен човек от Доган не познавам. Може би само Пинокио. Но стига толкова за хидро или хитро инженерството. Така и така вече загрях, нека ви запозная с най-луксозните събития от днешния сравнително реалити ден. Новини от страната. Бойко Борисов обеща, че кризата ще приключи до 2012 година. То за кога бе, господин премиер? Емилия Масларова плати гаранцията си от 5000 лева с лични пари. Да, с личните пари на 20 000 пенсионери. София и Петрич се проведе спецакция Лапачите. Спецакция Лапачките се провежда всеки ден на околовръстното. Национална кръводарителна кампания започна в страната. Че то след Дянков останали ни кръвчица за даване. Столична, много голяма община стартира проект по строителството на подземен град. Той вероятно ще носи името на своите създатели – Маргинград. Очаква се периодът на изграждането да продължи 1 година условно. Петото парче от кръста Господен, на който Христос е бил разпнат, вече се намира в каварненското село Българево. Развълнуван Евгений Минчев заяви, че никога не е виждал по-добро парче от кръста. От кръста надолу. Внимание, сензационна новина! Родни митничари отказаха 1000 евро подкуп. Причината – днес вече били пили кафе. 13-километрова опашка от тирове се извина капитан Андреево, защото на целия пункт имало само един кантар. Къде са другите кантари, питам аз? Как къде? Нали президента и Дянков си ги мерят вече от няколко седмици? Новините от света. Вулкан в Исландия изригна след 190 години покой. Супер! Значи и за Лили Иванова все още има шансове да получи оргазъм. Паднало от небето агъне причини катастрофа в Кьолн. Да, явно Гергьовден приближава със светкавична скорост. Ето и най-интересното от света на спорта. Фенове на ЦСК прекратиха мача с Локомездра, като нахлуха на терена. Тези кадри за пореден път доказват, че в българското първенство публиката тича много по-бързо от футболистите. Автомобилният ни състезател Пламен Кралев се приближи с още една крачка до Формула 1, като премести футюела по-близо до телевизора си. Заради безопасността на световното гонят акули от крайбрежието на ЮАР. Без друго не ми беше интересно там, коментира засегнатата Антония Петрова.
Това беше всичко от емисията Кратки новини от мен, Марко Селски. Запишете си телефона на Пешо водопроводчика, защото пак ви изкъртих мивките. 0888... Как беше? Няма значение. Ще ви го продиктувам следващия път, когато се видим. Аз отивам да си топна кайсиките във ваната. А вие помнете, ако сте решили да захвърлите цигарите веднъж завинаги, най-добре го направете в склад за боеприпаси. Благодаря ви! Благодаря, народе мой! Благодаря!